Чудите се дали онлайн курсовете по немски могат наистина да ви помогнат да напреднете в кариерата и реалната комуникация с немско говорящи? Истината е, че за съжаление много онлайн курсове разчитат на повърхностно обучение, което рядко води до резултати. Останете с нас до края на този клип, за да разберете защо системата за онлайн обучение на Via Germanica е различна. Ще се уверите, че с нашите курсове по разговорен немски вие не само ще усвоите езика, но ще придобиете и увереност да го използвате на практика. Ще научите какво всъщност прави едно онлайн обучение качествено. Много онлайн курсове залагат предимно на граматически правила и пасивни упражнения, които оставят курсистите неподготвени за реалното използване на езика. В Via Germanica знаем, че успехът идва от практиката. Нашите курсове поставят говоренето в центъра на обучението. С помощта на комуникативната методика, вие ще започнете да прилагате наученото веднага. Всяко занятие е организирано така, че да тренирате общуването и да упражнявате точно онези фрази и умения, които ще използвате на работа или в ежедневието си. Учебните материали, с които работим, са специално разработени за възрастни и включват реални сценарии, свързани с професионалната среда и ежедневието. Занятията обхващат диалози и упражнения, които отговарят на истинските нужди на работещите. Независимо дали общувате в офис среда, провеждате професионални срещи или просто искате да се чувствате по-уверени в комуникацията си с немско говорящи. Известен факт е, че в сектора обучение работят много непрофесионалисти. В Via Germanica обаче всеки курс се ръководи от квалифициран учител-филолог, специализиран в преподаването на немския като чужд език. Затова е възможно с наша помощ да упражнявате уменията си в реално време и да получавате незабавна и компетентна обратна връзка, която ви помага да усъвършенствате вашия изказ и да учите от грешките си. Професионализъм и грижа – това са важни характеристики, които правят нашия учебен процес още по-ефективен. Много курсове по немски не предлагат възможност за целенасочена самостоятелна подготовка. Нашата програма обаче е изцяло онлайн и достъпна от всяко място, което ви позволява да учите немски без ограничения. Основното обучение се провежда на живо в Zoom, но допълнителните материали са достъпни в нашата онлайн платформа, където имате достъп до ресурси за преговор и самоподготовка по уроците от курса. Така напредвате уверено и със своя темпо. Ако фиксираният график не е удобен за вас, нашият самоучител немският е лесен ви позволява да учите самостоятелно, когато ви е удобно. Това е напълно автоматизиран курс, който предлага пълноценни учебни материали и ви дава възможността да напредвате самостоятелно, без да губите качеството на обучението. Търсили ли сте вече курсове по немски за напреднали? Тогава знаете, че почти не може да намерите реални курсове нива Б и С, защото масовите курсове предлагат често само начални нива и не осигуряват последователност в обучението, докато курсовете на Via Germanica са изградени така, че да можете да преминете към следващото ниво веднага. Това гарантира, че надграждате знанията си и постигате стабилност на напредъка, без да губите ритъма на обучение. С Via Germanica вашата инвестиция в обучение е насочена към постигане на практически умения, които ви правят по-уверени и готови за нови възможности. Ако търсите онлайн курс по немски, който е създаден за реални резултати и не прави компромиси с качеството, Via Germanica е вашето място. Запишете се днес на viagermanica.com и направете първата стъпка към овладяването на немски език с увереност и реална стойност.